Така, вече май сме на живо. Здравейте, приятели! Ето, че отново сме с Перси за поредното видео, което този път ще бъде доста по-кратко. Обещахме ви преди две седмици, че ще теглиме наградите за тези от вас, които всъщност коментираха в нашето видео, в коментарите за нашата термопаста, нали така, Перси? И имаме рандъм генератор, тук сме си изтеглили. По-скоро не сме го изтеглили, а в Google сме го пуснали. Да, на рандъм принцип ще изтеглим един от 16-те човека, които всъщност са коментирали в нашето видео. И разбира се, искам тук да кажа, че бихме желали тези от вас, които всъщност са по този номер коментар, да ни пишат или по-скоро какво може да направиме, за да сме сигурни, че това сте вие. Моля ви се, пишете ни в Facebook страницата desktop.bg с скриншот, как вие сте влязли в своя профил, за да сме да потвърдим, разбира се, че това сте вие и да си получите наградите от тези, които всъщност са коментирали поста. Нека да започнем, Перси, натискаме. Имаме 16 човека, да, натисни... 5 човека имаме да избираме победителя. 4 има се всъщност, това забрах да го кажа. Да, наградите са Hydronaut, Cryonaut, Aeronaut и Течен метал, термопаста за всеки един от вас, които разбира се спечели. Започваме с първия. Натисни Generator. А, то може да се вижда. А, така, супер. 13. 13. Значи 13 коментара спечели Aeronaut, честито на печелившия. Нека да стартираме и с Hydronaut. Цъкнах ли го? Ами, не знам, яда на сан. 16. Вау, последният човек всъщност спечели току-що. Aeronaut. Aeronaut ли казах? Първо или Hydronaut? Ще го видим на лайв. Добре, окей. Cryonaut. Теглиме Cryonaut в момента. Само на сан, дай. Втори спечели Cryonaut и сега разбира се течни метал да видим при кого ще отиде. Вижда ли си? Защото аз не виждам. 15! Така, 15-я човек е големия печеливш от цялата томбола, който ще спечели именно течен метал. Разбира се, всички сме печеливши. Надявам се видеото да ви е харесало, нашето бързо включване в каналът ни също. И до скоро! Чао-чао!